Намираме се в малката къщичка, едно чудно място, на което сервират и чудно вкусна лимонада, но това не е основното. Целта е много по-голяма и всичко тук се прави с душа и сърце. Няма да говоря повече, защото давам думата на създателя на това прекрасно местенце. Здравей, Слав! Здравей, Деси! Много ти благодаря, че прие поканата за този разговор и че ни позволи да снимаме всичко, което се е случило тук в рамките на колко време? Рамките може би вече на 7 месеца. Разкажи ми как се роди идеята. Първо, какво представляваше това място преди да го направите толкова прекрасно? И съответно, как ти хрумна? Може би нещата идват доста по заден период, когато ние се занимавахме само единствено с спорт. Спорт като рекреационен спорт за деца, младежи и хора с специални потребности или по-точно деца и младежи с ментални увреждания. В процеса на работа, който ни доведе до тук, ние доста се пообучихме, даже самите ние. След като видяхме, че имаме страхотни резултати и не само в спортните постижения, но и в самата интеграция на тези рискови групи, с които ние работиме. Тъй като, може би преди 3 години, когато стартирахме, бехме само като рекреационен спорт, обучавахме така деца, имахме доста по-тежки случаи, невербални деца, младежи, с които в самия процес видяхме, че те надграждат много, даже дори самата комуникация между хората и децата в норма, които също идват тук и ни помагат, на много родители и доброволци, които винаги са били покрай нас. Да се върнем на малката къщичка. Преди около 8 месеца стартирахме програма по оперативна програма развитие на човешките ресурси към Социалното министерство, която ни даде шанс да отвориме социален център, в който, може би да кажа и първия в страната, пък да не кажа на Балканите, който е с спортна насоченост. Това е първата елитна спортна школа, така смело мога да го кажа, която развива спорт не само в една дисциплина, а 8 вида спорт, основните 8 вида спорт, които са в леката атлетика и в плуването, в отборните, волейбол, футбол. Всичките младежи, които са при нас, те са над 20 и деца, искам да кажа, защото имаме и такива ползватели на услугата, които са под 10 годишна възраст, са обучени и продължават да се обучават в отборните спортове, като футбол, волейбол, баскетбол, както видяхте, сме инсталирали един баскетболен кош. Боче, леката... Какво е боче? Боче, да, аз може би трябваше да кажа, тя не е много разпространена игра при нас в България и изобщо в източната част на Европа. Но пък за сметка на това в Западна Европа се практикува специално от хора и младежи с ментални увреждания, която е доста така интересна игра. Може би някой път, ако имате и време, може да направим една игра заедно. Наистина много интересна, защото едно, че не е много тежка, но е стратегическа игра, с тежки топки се играе. Нещо подобно на петанка, не е точно самата петанка, подобно е. Доста развита и дори като така национални спортове по много държави в Европа. Добре, да се върнем на проекта Малката къщичка. Хрумна ти идеята и какво се случи от там нататък? Предполагам, не е било лесно. В никакъв случай не беше лесно, но нещата може би постепенно ни доведаха до тук. И затова може би са казали, че нещата не трябва да стават бързо изведнъж, а напротив по-бавно. Защото стават наистина по-хубави неща, интересни неща. Горе имаме две учебни зали, в които ние провеждаме занятия, в които обедно време ние обядвахме горе на самите чинове с децата, което не е добре от хигиенична гледна точка. Все пак там имаше и материали, които бои и така нататък, с които ние работиме и децата работят горе. Затова в двора на това читалище, което искам и да благодаря на ръководството на читалището и на район Сердика, че ни е предоставена базата за ползване,
с което нас ни улесниха много, естествено, от към нали, спортна база. Имаше една стара къщичка, тази барака, която беше едно време, която я направихме и изградихме за столова. Още от ноември месец така стартирахме с изграждането. Та, може би преди около 3 месеца ни хрумна идеята, че можем да го направим, самата къщичка да я направим като социална сладкарница, в която нашите младежи, които са с увреждания, да могат да полагат своя труд и съответно да бъдат възнаградени и да бъдат обучени най-вече, за да могат да се реализират дори и по-нататък на пазара на труда. Искаш да ми кажеш, че децата тук полагат труд, за който след това им се заплаща? Ами да, това ни е предоставено по оперативна програма на развитие на човешките ресурси, която мисля, че доста добре работи и доста добре се налага, нали, в България. Дай Боже, новия програмен период, нали, да даде още по-широк спектър и възможности на неправителствения сектор да може да развива подобни иновативни, мога да кажа, процеси в България. Помогна ли ти някой? Предполагам, че не си го направил сам с двете си ръце, макар да си човека задвижил целия процес. Кой ти помогна? С какво? Много хора се отзовах и много хора стоят зад нас. Искам да кажа доброволци. Нали, тук е точно момента да благодарим на всички тях, които бяха изцяло неотлъчно зад нас. Помогнаха да изградим всичко това, което сме го направили абсолютно сами. Масите. Нали, благодариме на фирмата, която ни предостави палетата, с която да ги рециклираме и да направим тия супер, нали, така удобни маси. Фирмата, която ни уши кълъвките за нашите възглавници, така удобни. Вътре много хора от квартала се явиха, които ни помогнаха да възстановиме тази барака, която беше и в момента малката къщичка, която е социален дом на толкова деца и техния дом. Те си вложили абсолютно труда тук. Всяко едно от децата, всеки един от родителите на тези деца, те са били винаги неотлъчно зад нас. Точно и това може би ни крепи по някакъв начин, нали, да продължаваме напред и да си бъде нашето място. И понеже всичко тук е създадено в името на децата, да видим и децата. Ами, нека да видим децата и дано ви хареса нашия процес, който е така обучителен процес, спортен процес. Здравей, как се казваш? Габриела. Габи, на колко си години? На 18. Добре, ти какъв спорт практикуваш? Сега видяхме една кондиционна тренировка, която ви учи на координация, а иначе какво спортуваш? Лека атлетика, плуване и тласкане на гюре. В кое си най-добра? В тласкането по гюре, бягането и плуването. Тоест добра си във всичко? Да, добра съм и в пеене и танцуване. Можеш да пееш? Ли да ни изпееш нещо, мъничко? Take a sip, I'm a secret lotion. I'm looking for a little love. It's a star, I can be broken. One drop should be enough. Boy, you kiss to me. I got the rest to feel. It's all that magic. It's all that magic. Страхотна си, каква мечтаеш да станеш, като пораснеш още малко? Певица. А какво ще стане със спорта? Няма да го зарежа. Точно това исках да чуя. Ами кажи, печелила ли си медали от състезания? Да. В кой от спортовете, които ти упражняваш? Тласкане на гюле, бягане и плуване. А я ми кажи ти какво спортуваш? Аз спортувам футбол, защото ми е най-любимият ми спорт. И да кажем автоголове. Автоголове? Да. Кой ти е любимият отбор? Ами, моят ми любим отбор ми е Червеният и зеленият отбор. Добре, пожелавам ти да станеш голям футболист. А тези медали, кога ги спечели и в кой спорт? Ами, в Македония спечелиха едни медали за Македония. Попълване по футбол беше много добре. Сега ще ходим на сентябри месеца на Чехия. Там ще се представим на европейското сокола там, дето е. Добре, я ми кажи, знам, че плуваш много добре. В кой стил си най-добър? Крол.
Кроу. Имаш ли медали на Кроу? Имам, да. Добре, мечтаеш ли си да станеш популярен пловец, да представяш България на големи състезания? Ами, вижте сега, химия, това са различни неща, те са метеорология, случайно, защото аз уча математика, за да стана добър математик. Какво най-много ти харесва в училище, кой ти е любимия предмет? Българска математика и учителите ни. И учителите. Много е важно да се обичат и учителите. Благодаря ти. Пожелавам ти много успехи.